Молитва за семейството. Господи Боже наш, благодарим Ти, че Ти си Създателят на семейството. Молим Те, утвърди дома ни върху канарата на Христос. Нека в нашия дом царува Твоята любов, мир и праведност. Аз и домът ми ще служим на Господа. Господи, благослови съпругата в този дом да бъде като мъдрата жена, която гради дома си. Облечи я с сила и достолепие, нека се радва на бъдещето. Отвори устата й с мъдрост и доброта да бъде на езика й. Господи, направи мъжа в този дом като дъб, насаден при водни потоци, който дава плод във времето си. Нека обича жена си, както Христос възлюби църквата, и да бъде пример на благочестие, мъдрост и жертвоготовност. Боже, благослови децата ни да бъдат като маслинови филизи около трапезата ни. Дай им сърца, които те обичат и следват, и нека Твоето Слово бъде светилник на пътеката им. Ние ги възпитаваме в Твоя път и вярваме, че няма да се отклонят от него. Ние Ти предаваме нашия дом, Господи. Бъди центърът на всичко. Излей духа си над нашето семейство и води ни във всяко решение. В името на Исус Христос се молим.